Здравейте, аз съм Персиан Петров и съм персонален треньор. Занимавам се в голямата си част с атлети, подготовката на спортисти. От клуб се очаквах да ми даде информация, основно в тази сфера. И общо взето, това е един от най-системните курсове, които съм изкарвал, минавал, които съм срещал въобще в цялото си обучение. Има много детайлна информация, много подробна, много конкретна информация за най-различни теми, от как се структурира един тренировъчен план, периодизация, техники, тънкости, методики конкретни. Така че, който се чуди дали да запише такъв тип курс, препоръчвам го горещо, е един от най-добрите курсове, които може да изкара.